Bulgarian strong man versus Аспарух Тотев. Ти не си слушал, не си слушал. Та игра беше като първата я направи. Значи какви изводи можем да направим? Дим още не са го фанали хапчетата, няма нито един кос. Само виж разлика, друга няма. Изливане след 5 години, брадай! Е, такива. Не знам, не съм толкова добър с обработката, че не мога да изкарам такъв, толкова голям. По-добре не се контузи. Почакай на вас. Той там мога държи много. Не, какво значи да държи? Тя все пак е... Играта се кантари, нали? Ясно е, че... Да.